следят кои са и в следващите дни също може да ме напишат по имейл, кога да ги включим. План, конспект, структура. В секция изпитни задания съм качила изпитни задания в четвърти семестър, план, конспект, структурата, изпитното задание е практическото и изпитното задание е теоретичното. За днес единственото нещо, което може да ни прекъсне, надявам се да не прекъсне, някой да ми звънне господата от детската градина. Така че това е. Надявам се, че няма да има такова нещо. Днеска бяха много малко деца и да няма нещо проблем. Така, в часовете по учебна практика по професионална педагогика, ние какво ще правим? Вие ще си изнесете урок, вашия урок, който сте си подготвили, ще си споделите екрана и така все едно, че ние и аз и вашите колеги сме курсисти, ще си представите темата, която сте подготвили в теоретичното, за трети семестър, теоретичният урок. Никакво значение няма типът на урока. Само да си скрия това. Така, да ви виждам. Типът на урока, така че аз не се съмнявам, че ще се справите. Какво трябва да направим? Да си споделите екрана, да си купите презентацията на голям екран, да представите в началото организацията на обучението, след което започваме по реда на урока, уводна встъпителна част, да представите темата, по която сте работили. Съвсем без притеснение. Колегите на този етап, като че ли не искам да прекъсват преподавателя, който си представя темата. Ако има нещо съвсем което трябва да се коментира, по-скоро аз в момента да кажа, а пък всички други, така когато си приключи урока преподавателя, ще имате възможността да кажете своето мнение, да зададете въпрос по темата, какво ви е направило впечатлението, и всичко това трябва да стане за един човек поне за 20 минути, за да може. Аз съм си записала 4 човека: Поля Иванова, Мария Христова, Диляна Цветкова и Мадлен Канева, днес до 3:15 някъде и половина, да си представят темите. И така в следващите часове ще дам възможност пък на всички други, които са се записали, да се представите, да си изнесете урок. За тези, които вчера са отсъствали, може да има такива, да кажа, че днес не наблюдаваме презентацията. Аз още не съм ги проверила, то днес не